Ледена пустиня, враждебна природа, буреносни ветрове, слънчева радиация, но и безкраен свят на красота. Подреденият хаос, Антарктика, ни връща там, откъдето е започнало всичко. Бразилски военен самолет Херкулес ще стигнем до първият от островите в Антарктика Кинг Джордж. Возят ни млади пилоти, които за първи път летят до Антарктика. Повод за притеснение няма, уверяват ни бразилците. Това не е детска игра, нито разходка, за да видиш пингвините. Това е риск за живота и изпитание за издръжливостта на човешката психика. Шанса да оцелее бе 50 на 50, коли. Сега за пръв път с яхта така малка пътува бе. Така че кажи така... Свети Николай да ни пази на... Пролива на Брансфилд е един доста негостоприемен пролив с доста силни вълни и вятър. Малка гумена лодка ни отвежда до 23-метровата ветроходна яхта. С нея ще прекусим част от негостоприемния Южен океан, за да стигнем до българската база на остров Ливингстън. Това лошо време от четвърт век в Антарктика не съм срещал, дано да оцелеем. Затова просто стискаме зъби. Връщане назад няма. Приключението с ветроходния кораб Австралия се започва те първа, дано времето утихне и пътят ни бъде спокоен. Добре дошли! Родна реч. На другия край на света домакиня ни е Хонг, която оказва се познава добре България. Пътувах в България около месец и бях предимно в София. Там намерих приятели и с тях честно ходихме на разходка до Витоша. Австралиецът Бен, капитан на яхтата, кръстосва океаните от 20 години. 5-6 пъти на година плава през най-опасния проток на Земята – Дрейк. Добре дошли на борда. Ако носите чаша чай в едната ръка, с другата се дръжте здраво за яхтата. След часове буря, световъртежи и замаяни погледи от приушаване заради препятствията на 4-метровите вълни и страшното клатушкане във всички посоки, най-сетне морето се успокоява, а на хоризонта се появява българската база. Една много напрегната нощ, но сега сме си у дома. Това е най-важното. На брега ни посрещат огромни блокове лед. Разтоварването на провизиите, багажа и хората става с лодки и мултифункционалната машина Маниту. Въпреки трудностите, всичко минава гладко. Лед. Милиони тонове лед. Накъдето и да погледнеш, свирепо скърцащи буци на стотици хиляди, дори милиони години. Той е гаранцията за живота на човечеството. Изчезне ли? Край с нас. Всеки къс, който се сгромолясва в морето, означава две неща – загуба на прясна, сладка, чиста вода и покачване на нивото на океаните. Изследователите правят всичко възможно, за да научат засилва ли се този процес и виновно ли е единствено човечеството, или има и други причини, за които дори не подозираме. Котки, я пак това е. Добре, идеално. Ще се обвържим с въже, защото сега ще стъпим на ледника, той е доста нацепен и има вероятност някой да попадне в цепнатина. Няма да ви лъжа, направо ме побиват тръпки. Частвам с движението по ледници. Тоест си поверявам живота в теб, в твоите ръце. И в ръцете на Олег. Аз във вашите, а той в нашите. Единствената ориентация – стъпките на водача ни Стефан. А всяка негова крачка е проверка за безопасността на терена. Едно грешно движение може да ни отведе в ледената пропаст. За какво живеем, ако няма риск, ако няма адреналин? Според мен това е солта на живота, иначе живота ще бъде така доста блудка.
момента условията са изключително опасни да се ходи по ледника. Всички цепки са покрити, не се виждат. Вероятно е дълбока над 100 метра. Чуваш колко пада надолу? Рискът не си заслужава, затова отиваме на топло да пием чай. Тук страха е на всяка крачка. Всеки човек има страх. Най-опасен е човек, който не се страхува от нищо. Трябва да се страхува от природата, която е по-силна от нас. Антарктика. Къс сякаш паднал от космоса. Антарктида е с най-суровия климат на Земята. Най-ниската температура на Антарктида е минус 90 градуса, а такива са температурите на Марс. Срещам се с командира на руската база Белингсхаузен на остров Кинг Джордж Игор. Той е бил на служба няколко години като метеоролог в антарктическата руска база Восток. Когато човек попадае... Когато попаднеш на Восток, първите няколко дни се чувстваш много зле. Сини ногти, сини устни, нямаш достатъчно кислород. Но след месец се променя състава на кръвта в организма и на човек започва да му е достатъчен 30% кислород. През 1983 на станцията е измерена най-ниската регистрирана някога на Земята температура от минус 89,2 градуса по Целзий. Я три раза зимовал на Восток. Три пъти съм зимовал на станцията. Моят рекорд на Восток е минус 84,2. Това е много сериозна температура. Кислорода измръзва. Под станцията се намира най-голямото известно ни подледниково езеро в света. То лежи на 4 км под повърхността на ледената покривка и е с площ над 14 000 квадратни км. Учените го изследват от години, но студът сериозно затруднява работата и живота им. Повар вършъл на... Готвачът излезе до склада, за да вземе брашно, за да направи хляб и забрави да си вземе лопатката, за да извади брашното от чувала. И по навик свалил ръкавицата и започнал да сипва брашното с ръка. В момента, в който ръката му докоснала брашното, той се наранил сериозно. Кожата на цялата му ръка измръзнала. Ръката се подул и след няколко дни той махна кожата си като ръкавица. На Восток не трябва да се диша при подобна температура без маска. Ако свалиш маската и вдишаш с пълни гърди, умираш. Човекът умира. Цената, която плащат учените там, е висока. Какво се крие под колосалното количество лед, все още не знаем. Изследванията са малко и нямат точен отговор. Но хипотезите и вярванията за тайни бази, посещения на извънземни цивилизации са стотици. Царство на мистика, която чака да бъде разкрита. Учените споделят, че малко познатото винаги е осеяно с тайнственост. Антарктида пази толкова много тайни, че един човешки живот не е достатъчен, за да бъдат разкрити напълно. Крие и доста необясними неща, посещение на извънземни, тайна база, която е от Третия райх по времето на Хитлер, която все още съществува, че има дупка в Антарктида, която е връзка с друг свят, с извънземния свят, може би. Но това, нищо от това не е доказано. Но не липсват необяснимите преживявания, които мнозина са изпитали. При мене в палатката идваха моите починали родители, близки хора, разговарях с тях като живи. Човек си помисля, че действително има някаква връзка с отвъдния свят. Десетина градуса е по-надясно за вас. Тонове ледени късове в морето. Така наречената ледена супа е окупирала брега. Гъста смес, която трябва да преодолеят учените. Като огромна анаконда, зодиакът се промъква сред замръзналите канари. Внимателно се избутват големите парчета, за да не спукат лодката. Напрежението се засилва. Операцията вече е в ход. Изследователите ще поставят измервателен уред на дъното на океана. Сложната задача се ръководи от няколко места. Геологът Стефан се е вързал отвесно на скалата и помага на колегите си с поглед от високо. Днес за първи път монтирахме първата марографна станция в Антарктида, която е извън българските акватории. Може да се
установи дали наистина глобалното затопляне е факт. Има доста стопяване на ледниците, вече започва да се вижда това. В най-голямата лаборатория на света, Антарктика, Милка Елшишка събира от почвата микроорганизми, основно червеи, за да научи как живеят при екстремни условия. Оказва се, биоразнообразието е богато, въпреки че видовете са на границата на съществуването на живота. Основно нематоди, тардигради, които са водните мечки, рутифери, дребни безгръбначни. От съществено значение за изследване на биологичните последици от климатичните промени. Фауната тук се е приспособила изключително добре, за да оцелее. И не само. Колкото и да е странно, тук има и растителност. Над 200 вида лишеи, 700 вида водорасли. Те са индикатор за климатични промени. Индикатор са и ледниците. Динамиката на движението и топенето им се отчита от сеизмична станция. Всеки ден Васил и Гергана обхождат голям периметър, за да отчетат данните от апаратурата. Фиксира движение на ледените маси в края на ледника. Ледника се движи сравнително бързо, от порядъка примерно на 3 см за денонощие. Това е доста висока скорост. Ние установихме, че в северния край на острова има голям брой локални земетресения, но най-силното от тях считаме, че е с магнитуд около 4. Вятърът е убийствено силен. Кинооператорът Румен Василев буквално е вързал камерата за голям камък, за да не отлети. Измръзнали пръсти, изморени и осветени очи, посинели устни. Игралното, а и документалното кино изискват жертви. На ледения континент Румен заснема част от сцените за най-новия игрален филм «Писма до Антарктида» на режисьора Станислав Дончев. В него полярник номер едно на България, професор Пимпирев, играе себе си, а лентата ще проследи сложните човешки взаимоотношения у нас, та чак до края на света. Отливът е заклещи от десетки буци лед като тази на брега на морето. Сега е идеалният момент за обиколка на острова. Най-лесният начин е по каменистия бряг. Само след няколко часа приливът ще покрие всичко с вода и достъпът до ледниците ще бъде заличен. Едно от най-красивите места на остров Ливингстън е ледникът Пероника. Той е запечатал абсолютно всички изригвания на съседния вулканичен остров Дисепшън. Заради това са и черните следи по чисто белия лед. Всяка линия е свидетелство за вулканичната дейност. След топенето му остават купища пепел и камъчета. Висок около 60 метра, този гигант откъсва от себе си огромни парчета лед, които морето разпръсква. Така се раждат айсбергите. Самият ледник постоянно издава звуци и като си в така близост до него малко е неприятно. Казват, че съдбата обича смелите, рискът обаче винаги трябва да е премерен. Абсолютно на сантиметри сме от този огромен ледник. Чува се скърцането, наистина е опасно, така че няма да се задържим дълго тук. Е, тук ви излъгах. Задържахме се и то доста. При такава възможност няма как да не направиш колкото се може повече кадри. Да си бяхме взели вафли. А и знае ли човек, както е тръгнал, скоро може да няма и помен от тази грамаданска ледена планина. След изморителния ден е време за забавление. Не, бе, не съм луд. Просто от време на време се връщаме към навиците си в нормалния живот. Едно от любимите занимания на тюлените е да мързелуват и да се излежават по цял ден, затова мисля да взема пример от тях и да се отдам на заслужена почивка. От всичко на света най-обича да се метнат на парче лед и да се клатушкат с часове. Но не си мислете, че са сладки и добри. Леопардовите тюлени са кръвожадни, с изключително остри зъби. Захабят ли те, няма мърдане. Нападат дори хора. Регистрирани са няколко смъртни случаи. А ако се чудите, могат ли хората да говорят с пингвините, то вижте моя опит за разговор. Каквото и да си казваме, струва ми се, че пингвинът полицай е доволен от пингвинския ми акцент.
Животните се радват на лятото, събират топлинка и отглеждат малките си. Съвсем скоро лъчите ще изчезнат, за да настъпи лютата зима. Космически звуци. Телепортиране в друго измерение, в което единствен господар е майката природа. Антарктика. Необятен свят, който все още ревниво пази своите тайни.